Здравейте, аз съм Мария Георгиева или Мими. Колко време си в света на Next? От 2021 година съм в компания Next Logistics. Организиран и подреден. Имало е, да. Опитвам се да го подредя. Че логистиката е свързана с цялото ни ежедневие. Всички сме концентрирани. Всички документи са коректно подредени. Таблицата е направена коректно. Те са много. Всички сме задружни, прекарваме повече време заедно и сме като едно голямо семейство. Great job! Доброто настроение. Пееш ли когато си сама? Да. По-скоро няма проблем. Не е сигурно. Да прехвърлям отново топката в Спедиция, Петър. Къде гледам? Там в средата? Или къде е към теб? Не знам наистина. Не знам. Върча сутринта навсякъде. Много че е добре.